картофи. След това имахме мешана скара на човек, кебабче, кюфте, пържола, шиш. Знаете, кебабчетата и кюфтетата са по наша рецепта и са по 100 грамови. Плюс гарнитура зелева салата и картофена салата. За финал празнична многоетажна торта, изработена от мен, както и другите неща. Семейството, за което подготвихме тържеството, беше изключително мило и ни подсигури всички необходими условия, за да си свършим работата спокойно и професионално. Такива клиенти са истинско удоволствие. Както знаете, ние сме първия български кетеринг от 2012 година в Европа. Работим из цяла Германия, Белгия, Холандия, България и околните държави. И сме най-добрите в това, което правим, защото влагаме професионализъм, дисциплина и душа във всяка поръчка. Ако и вие искате кетеринг за вашето събитие, малко, голямо, кооперативно или семейно, просто ми пишете, останалото е моя работа. Благодаря ви от сърце за хилядите топли коментари и за хилядите последователи. Вашата подкрепа ме вдъхновява и ми дава сила дори в най-трудните периоди. Ще се радвам да споделите, коментирате и подкрепате това клипче, както и страницата ми в TikTok, Facebook, YouTube. Вашата подкрепа значи повече, отколкото предполагате. Благодаря ви още веднъж. Целувам ви всички.